аз съм Верго 15, тук с мен е Краси БГ. Той няма да снима, защото няма батерия. И не ме снима. Да, и не му се снима. Само аз снимам. Ако чуете излишни шумове, моля, извинете ме. Ще ги изрязвам. Как ще ги... Ще ги зарежа, ще вижте. What the fuck? Какво се случи така? Това беше яко. Къде е коня? Конят, ето... Тук е коня. Ти с мобовери играш постоянно. Да. Защо? Сега ще ми влие някой крипър и ще умра от страх. И аз, ама в мултиплеера заради теб не играх с моста. Този баг. Да, заради теб. Защото ти изключи ги. Да, бе, И да. умря 4 пъти. Аз ще умрях 4 пъти, защото ти ги беше пуснал. Да. Умрях 3 пъти, между другото. Аз те убих в следващия епизод. Какво беше на Следващия епизод ли? Кога? Да, във втория епизод те убих. Без да искам. Аллах. Защо ти ще го гледам? Гледайте го вие, ако искате. Нещо тук има ли? Май не сещам, съм сложил. Така ще продължим по нашата екзотична къщичка. Аз в моето оцеляне още не съм правил къща. Да, аз си го гледах. Имаш скучно оцеляване. Още. Някой крипър тук да не ми скочи да ме... Гледай ли епизод, дето умрях 2 пъти? Да, гледал го. Първият път беше много смешно. Аз само от един крипър бягам в къщата и един ме взривява. А на мен гледа ли ми от как умрах? Да, ти само влизаш в пещерата, влизаш там, отиваш там, където е крипъра, гледаш го пред очите ти, отиваш към него и викаш, крипър, той те взриви. Да. Аз взимам рефлекси като на баба. В реалния живот имам рефлекси като на... Той е бърз. Не е бърз. Като на ленивец. Не. Имам рефлекси като на... Баба. На мравка. Не, имам... Ти мравката са бързи. Да, ама имаш рефлекси като на... Като на гепард. Не. Не се обясне. Абе, той е толкова мързелив, че един ленивец... Красобърка. Този човек, който се тук снима, е по-мързелив от един ленивец. Затова постоянно снима крипър. Какво? Аз се обърках. Да, затова не иска ти... Затова ти не искаш да такова. Май ще трябваше да... Аз снимам. Какво снимаш? Клипче. Как? С една програма. В момента записва, предполагам. Това сега е супер интересно. Много интересно. Ама никой не го гледа. Не е вярно, имам 6 абоната. А ти имаш 13. 13. 14. 14. Ама на един клип имам 50 гледания. О, да, защото си превърта клип, ще си го гледа 50 пъти. Не. Да. То те не става. Бе, става, аз така си правя. Не знам, май не става. Може само веднъж да окреш. Не знам. Може да окреш колкото искаш, но ще се брои като веднъж. Верго 15, но играйте му канал. Да. И дизлайквайте всеки клип. Направете даже YouTube канал, който пише, че мразите Верго 15. То пък всички ме лайкват. Абонирайте се за мен, това е моята реклама. Аз съм Краси БГ. И не мога да играя Майнкрафт. А? И не можеш да играеш Майнкрафт. Ама поне съм по-известен от теб. О, не думай. До утре ще имам 100 милиона хиляди абоната. Валя, мък ние снимам клип. Сега ще... Това ще трябва сега го изтрия. Така че... Да, ще го изтрия. Това съвсем лека част. Ти, моя кон ли ще бараш, бе? Краси къде изчезна, бе? Същия. Милатко. В другия клип може да пускам камера вече, защото съм известна личност. Другия клип мисля да правя нещо по-интересно. Значи хора, когато нали, направя
40, не, когато направя 100 абоната, което може да не стане, тогава ще си пусна камерата и ще направя влог. Не на 50. Защото в 100 искам. Аз искам 100 милиона, ама... Ето, аз искам 100 милиона, ама ти не ти... Това е един отговор скоро. Да, пак. Добре. Не мога. Искаш ли следващия епизод на Multiplayer Survival да правим къща? Да, може между другото. Обаче това хора може да стане след седмица. Нещо такова. Да. В Multiplayer Survival снимаме по-малко, тъй като... Не може да се виждаме всеки ден. Макар че дори на двамата ни да ни се иска. Добре. Мисля в следващия епизод на моето оцеляване да правя къща. Сега се рекламирал, рекламирай тук мен. Гледайте оцеляването на... Кралните! Гледайте на Верго 15. Спри да тракаш това чудо. Не знам кой ти. Не, Краси, сериозно спри. Аз съм Крас БГ и тракам. О, в този пак се рекламира. Това е възможно ли да го преместя там? То пак ви не може да играете. Мога. Не може. Аз знам как се играе на... Оф, да не мога. Мъкнете малко и двамата. Не, Краси може да говори. Валя ти мъкне. Да, защото аз съм ютубър. Валя няма едно гледане. Хора, снимаме го как играем бинго, ама някой друг път. Да. Ама не, истинско бинго. Истинско бинго. Мале, Краси, спри да тракаш! Краси, спри да тракаш, човек! Не бях аз. Ага. Добре, Валя, спри. Аз не съм. Да, че се. Добре, да се играем бинго. Ще играем на твиста. Играй там, на който си искате. Хора, клипа ще стане до 7 и 8. Не, до 8 майтапи са. Клипа ще бъде 8 минути, защото имам материал, обаче имаме гости, нали? И малко така грубо. Хора, изгубих се. Знаете ли ко? Ще спра клипа, като си намеря къщата. Аз мога знам на къде. Да се надявам да. Пъй сега, ако съм я изгубил, това ще бъде голям фейл. Там имаше... Нищо. Хора, спрете бе! Извинете, без да искам. Спрете са! Ето ме къща, добре. Ще сложи това ран да спиче и тогава ще спирам клипа. Ти бази къща сега с мен. Нямам кол. Така ли? Найс. На мен ли си къщата? Право нямам думи. Как няма да имам най-важно... Не е най-важното нещо в Майнкрафт. Не знам кое е най-важното нещо в Майнкрафт. Така, хора, това ще бъде за клипа. Надявам се да ви е харесал. И между другото, клипа няма да бъде пуснат веднага след като съм го качил. Предполагам, че ще бъде качен късно или утре сутринта. Не знам, едно от двете. Довиждане, аз бях Верго 15. Абонирайте се. И Краси БГ. И... Да, и Краси БГ. Малка реклама така. И... Да, до скоро.